Здравейте! Аз съм Шенол Куртов от град Сопот. Това е литературното четене Стани, стани, юнак балкански. Днес ще прочетем едно стихотворение от нашето възраждане на една дама. Елена Мутева. Казва се Бог. О Боже! Боже! Велики Боже! Кой Тебе може да те постиже? Кои не са слепите, кога са смело щели да видят Твоят лик? Кои не са немелите, кога те биха щели с нечий си език да хулят Тебе, Творче? О Боже! Ти велики, велики наш Боже! Велика Твоята е слава, голяма Твоята държава. Да видя Тебе аз не смея, пред Твоето име аз немея, пред Твоите очи аз бледнея, пред Твоята слава аз слепея. И тая планина висока, която виждам пред очите Ти, и там една река широка, която пада от гората, не са ли творенията Твои? И тия страшните планини, не си ли ги направил със слово Ти? За да познаем Твоите добрити и тая хубава природа, що е пълна с красоти, в която царствува свобода. Не си ли я направил Ти? Не видя ли аз в нея Твоят лик? Не видя ли могъществото Ти? О Боже! Боже! Как си Ти велик! Как са велики Твоите доброти! Ако почна да се моля, то да се моля аз забравям, почена да се удивлявам на Твоята сила красота, аз Твоето име прославям Твоята доброта. Благодаря.